Уважаеми зрители, продължаваме с още големи имена, но от света на музиката всички знаем поне няколко от техните песни. Сред хитовете им са Жулиета, Бъди какъвто си, Любовта, без която не можем, Оловният войник. Наскоро се събраха отново в памет на техния мотор и вдъхновител Косьо Марков, който за съжаление си отиде от този свят преди 5 месеца. Преди Рая Пеева да ни срещне с група Тангра, нека си припомним защо са велика банда. Спи булеварда, след дългия ден. Спят уморени тротуарите пусти. Под ръка звървя с подранилата зима и събирам своите чувства. И сега всички заедно! И все по-далече и все по-назад. Хехо, Сашо, Деси, здравейте, вече съм в Балкантон, заедно с младежите от група Тангра, така ви нарекох, защото вие всъщност сте четвъртата Тангра, най-новото съчетание, така да кажем. Последната ли сте? Последната. Как сте, младежи? Ми, супер сме. Имали сте концерт, доколкото знам, в събота, как мина концерта? Чудесно. Какво, пяха ли песни? Много, много добре мина. Песните ги знаят хората. Мисля, че Тангра е една от групите с най-ново хитове, без да съм нескромен. Понеже съм говоря и като фен на групата, преди да бъда нейн член, както обичам да казвам, аз съм ги видял за пръв път на 10 години на живо в читалище Лиляна Димитрова и от тогава съм си фен. Не съм очаквал, че някой ще бъда член на групата, но Просто се поставям и на място и на хората от публиката, защото съм бил от тази страна и знам какво усещам. Да, какво усещам, трябва да те питам. Има моменти, в които не ми се налага да пея. Така ли? Да, има за свидетел. Аз имам такива, и на мен ми се е случвало. Да, да, и какво не пееш, просто си свирите. Да, оставяме ги, те знаят текстовете на Изус. А ти, ми разбрах, че на 16 години за първи път си бил на концерт на Тангра. Ти имаш ли въобще, не си знаел със сигурност, че ще бъдеш след години там, но какво беше твоето усещане? Значи историята е следната, ще кажа накратко. Аз тогава слушах съвсем друга музика, някакъв хеви метал, Ози Осбърн, не и такива неща. Въобще не мога да си. Бях чул за тая група, ама не как ще отида на концерт. Моята приятелка тогава на сила едва ли не с пистолета до главата. И аз бях вече още след първото парче, което беше Оловния войник, доколкото си спомням. Та вече бях фен и всъщност това ми обърна живота. Вие сте виновни. Да, че ме подхлъзна се да ставам музикант. Да, ти всъщност не знам дали си от самото начало, защото от самото начало са били други музиканти, но ти от 83-та ли година, ако не се лъжа? Всъщност аз бях за малко в Словения, бях излязъл от България, пък останах 15 години. Да. И после пък неочаквано се завърнах у нас и тогава група Тангра ме поканиха да участвам с тях. Аз казах, че много хубава музиката и така нататък. Но аз и все пак имам свой път и исках нещо съвсем по-различно да... Тогава бех в тази нагласа, пънк, ню уейв, което и влиянията на изобщо Австро-Унгария, Словения, това е краудрок, му се казва общо. И тогава те предложиха да използваме името Тангра, а пък да променим членове, които в групата, които са съгласни да правят това нещо, като в новия стил. И тогава аз... всъщност това е Тангра 2. Нали? Тангра 2 ли е това? Защото аз преброих, че Тангра 4 вече преброих аз. Това беше Тангра 2 при 84-та година. И тогава беше бум, беше с много... Да, да, точно. Аз четах вчера едно интервю, че всъщност вие сте вкарали на тези рошевите New Wave прически и се ви следяли. Хората се чуди, какви са тези хора с дълги шлифери въобще? Разкажи за... Той е било затруднено тогава, нали? Ами ако щеш, трябва всичко трябва да бъде комплексно. Не само звукът ми, трябва и визуално и така. Различни типажи, много добре изпълням. Всеки един от петимата тогава беше съвсем различен от другия, различен стил. Да. Чудесно.
Да, било е интересни години са били. Как си говорихме, вие доста сте пътували в чужбина и то не за по един-два месеца, както разбрахме, за 15 години. С Тангра пътували ли сте заедно? Ама аз говорих само, то беше само едно излизане за 15 години, пък след това пък 87 година изгледах за малко, пък да. Станах и белгийски гражданин от 90-та година, та до сега вече имам и две гражданства. Но последно аз реших да се завърна у нас и да обновиме това, което сме сега Реунион на групата Тангра и така. 25 август имахте първия си концерт след смъртта на Косьо Марков. Какво беше усещането да бъдете без него за първи път на сцената? Валеше. Валеше много. В унисон с така леко тъжното настроение, но хората нито за миг не мръднаха, пяха пак както винаги с нас. Дори неговата съпруга беше там, на Косио, Лаура. Но искам да не пропусна да представя и липсващия член на групата, Стефчо Попов. Поздрави, Стефчо, ако ни гледаш. Той е барабаниста на групата. Да. И небето е плакало. Той е от Пловдив, който мина страхотно. Да. Барабанистите, които направихме по-добрия избор, кой да бъде, той е 300% за това Тангра 2, което на времето с New Wave стилът е. И той продължава да бъде с тъкнала коса, между другото, от новата вълна. Косио, ти го познаваш всъщност от много години си го... Ние се познаваме от юношество. На пианото нещо знам, че си свирил там в тях ли? Ами, моята учителка по пиано е колежка на майката на Косио Марков. Изнасяхме продукции на зала Славейков, което е близо до Косио, жилището Косио Марков на времето. И първо трябваше да изсвира преди да концерта, генералната репетиция. Моята учителка ме водеше неговия дом, на истинския роял преди концерта. И така, това беше първата ни среща. Аз съм на 12, той е на 11 годишна възраст. И така, последствие след някоя друга година, аз го заглеждам, че той е сменил от пианото, той вече е басист и той вече е някакъв вече здрав, зрял рокърджия. И така, от тогава с първия рок, което Бандерасът и така нататък, и нашето приятелство продължи и до ден... И до ден днешен, да. А Косио, остави ли недовършени песни? Мислите ли... Кажи. Да, аз последно работих с него по вокалите. Има няколко. Не знам какво ще се случи с тях. Ние правиме на всеки концерт, на който свириме, последната му завършена песен, която се посветена на съпругата му. Той така ми сподели. Песента се казва «Когато си до мен». Дори има леко видео в YouTube. И мисля, че се харесва много добре тази песен. Значи да очакваме... Да. Да очакваме тези недовършени песни всъщност. Скоро. Нови неща от нас. Просто. Рио, ти си сега вземаш неговото място. От 3 месеца си в Тангра, но се познавате от преди доста години. Добре. Как се чувстваш сред тези прекрасни музиканти? Еми, как да се чувствам? Прекрасно. Как? Прекрасно. Да. Така се чувствам, разбира се, и че нямаше да съм тук. Ясно. Както и всички останали. Страшен кеф. Имаме първо да правим нови неща, така че... Тези първа нови неща, любимия въпрос на творците, бъдещи творчески планове. Кажете за тях, кой ще говори, Иво, Тили? Okay. Не знам, Дани. Да, ти си жертва. Как ти казах в предварителния разговор, ние се събрахме заради това интервю. Вече може да се разделяте. Може да се разделяте. Значи, да очакваме нова Тангра, Дани, така ли? Да остане в тайна. Сега плюс това всичко е в ступор в момента и не знаем какво да очакваме. Но пък имаме доста време за репетиции по този начин. Така че тая зима мисля, че ще излезат интересни нови неща, да, от тук. Така, аз съм си нашият град, богатство, любовта без която не може, бъди какъвто си, Жулиета, черно-бяла снимка, въобще, коя ви е любимата песен, всеки един да каже защо. Да, Дани? Значи, абсолютно, без
без излишно, Тангра 2 албума, съм фен абсолютно на всичките песни подред, от начало до края, в които съм участвал от сърце и с много любов, да. И за това... Това е една песен, която ти пропусна, аз също може би бях много впечатлен от нея, Ловния войник. Това е една пиеса, бих я нарекал, която като... Да чуеш на живо, ето е как. Живо оратория се е. Не рекох оратория, защото така. Тя си е оратория. Направо плаках, като я учих. Кой е текстописъца на тази песен? Александър Петров. Александър Петров. Не само на тази, но да, доста друга песен. Да. Почти всички, които избори. Добре, и сега скоро може да поканим някъде вашите фенове на концерт или... Ами, имаше такива заявки, обаче при тази ситуация в момента това нещо отпада и не е ясно до кога, така че... Могат да следят фейсбук страницата. Да, но ние като се чухме с теб преди една седмица, за да говорим това интервю, вие бяхте да се събирахте за репетиция. Значи гостите се пак нещо. Не е като да... Да, няма да спирате. Ма то не идва така от въздуха. Да, трябва да се отвори фонтанелата, да се спусне нещо отгоре. Добре, благодаря ви много за това интервю. Беше изключително приятно да съм с вас в това много готино пънкарско студио и успех пожелавам. Благодаря. И до скоро. Ще се виждаме пак. Сашо, Деси, към вас. Благодарим ти, Рая. Благодарим.